Аз получих един мейл, изпратете презентацията, сега се казва, че няма презентация, това е по-добре. Ще ми кажа следното. Върнах се много в ученическите години. Аз сега в момента работя по една тема, която се казва Организация и управление на интелигентните екосистеми в туризма. Какво означава това? Вие започвате да се занимавате с научна работа. И трябва да знаете, че всяка научна работа започва с следното изречение. Няма единно становище по термина интелигентни системи, интелигентни екосистеми. Но там се пишете какво си искате. Стигате до някакво заключение, което казвате за по-добро презентиране на моята работа под интелигентни системи, ще разбираме ли какво са. И сега, като гледах тази великолепна презентация, поздравявам ви, да се не се. Спомням за училището и моите учители, близо учителката по история, не ви казвам, историята е най-важното нещо, което трябва да се знае. Без да знаем история, ние можем да правим исторически грешки от нашия живот, а трябва да се учим от края историята, от античността, от средновековието, от всякакви други истории, включително до съвременната история. Преди малко бях с една професор по Софийския университет, която каза, че Бойко Борисов каза ученика по история, което е ценност. След което влиза учител за български език, казва без български, без да знаете да четете, да пишете. Вие сте сакати, вие не можете да кажете на света каквото знаете, затова български език е най-важен. След което влиза учител в писмото и казва тази голяма глава, знае, ако вашето тяло е със слабо физика, а вие сте силен по физика, главата ви се прекърши. Упражнение, лице, напори на друго трето. И така. И аз ще ги гледам тези хора. Дълго време, 10 години в училище, интересни, гледам зъби, очи, крака, туалети, дрехи. И си казвам това огромна, каква огромна система е, системата на история. Какви гигантски спорове се водят вътре. И същото за математиката, за физиката, за всяка една от тях. Поработих известно време. Практически аз започнах работа на 1 юли 1969 година. Той сега понеделник правя 50 години с започната работа като пиколо в един хотел на Слънчев бряг, хотел в Континентал. Да, тогава беше интересно. Ще ви кажа как стартирах. Практически аз бях пиколо. Гледах една униформа, електрикова, с едни златни кантове. И аз се хвърлих под леглото в една турбичка Кент и един хубав ден ходи така, цивилен. До дойдат ми чайните, нося някакви куфари, те ми дават тиви цигари или 50 пенса. Аз се чудих за какво сте 50 пенса, те ми казах, че използваш кораком, купих си тръки. Но до дойдат руснаците, те си ми си носят куфарите, нищо не дават. Даже ако вземеш някой куфар, те мисля, че искаш да го крадеш. Обери си, защото не бях с униформа. И един хубав ден ми казват, обличи си униформа. И аз си мисля, обличам униформа. И сега, ако бях ставал униформа, ще бъда много модерен, защото всичкото по мен. Панталона по-къс, ръкавите също къси, в пито. Не мога да тегна. И аз тръгвам като пингвин, защото всяко друго движение е грешно. Нямах обувки, в смисъл имах ли обувки, но това беше твърде къс и си сложих джазки. Тогава джазки беше грешно. И излизам от пред вратата. Аз съм униформа на лице. И някак казвам, отнеде този идиот. И аз се озъртам, видя за кого става. Аз със също време спирам два мерцедеса, излиза лично, другаря дълго жив. Аз гледам този страшно привличен този човек. Сигурен артист. Уилю Пинес или някакви други. Това е толкова му стърчат така. И той ми пример, то същи. И ми казвам, как се казваш? И аз казвам, Рупа Драганов. И той казва, къде живееш? София. Къде учиш? В 7-ми гимназия. Бащата къде работи? В Мановата комисия. Как се казва? Иван Драганов. Той казва, познат. Ама аз върва. Всички отзад на 5 метра и отивам и му казвам и добре да прекарам. И се връщам към групата и те викат, какво си говориш с другаря Живко?
Искам да се прекъсна с баща. Какво стана? Стана рецепционист. След това дойде една кола, порталната с английски номер, слиза на сръбки и всички целуват. Всички целуват. Тя на един е шап, на други тиша, на третия чан. Всичкото с един надпис Балкан Холидейс. И аз питам, това е тая? И да вика, това е представителката на Балкан Холидейс. Каза английска кола на Балкан Холидейс. Аз казвам, искам да стана представител. Искам да не целува, искам да продава. И когато човек мечтае нещо и го мечтае много, аз станах представител. И представете, след това станах представител на Балкан Холидейс, станах главен представител, карах също тази кола. И след това един от Лондон. Междувременно завърших инженерство, защото майка ми искаше да съм инженер. Тя каза, слез, виж от среща, какво пише на вратата е на ония, където всяка сутрин го взима една черна кола и той с черна костюм и червена вратовръзка се качва на тази кола. И аз следих и там пише инж.томчев. И каза, пише инж.томчев. Тя каза, ще станеш инж. Една кола ти взима сутрин. Живо. И аз отидах да уча инженерство. Записах се в мейли, те вика, какво искате, лекар да става? Вика, не, не, инженер, те вика, слушайте едно в. Защото е виж инженер на машиностепен институт. Така че станах инженер, но вече съм и представител на Балкан Холидейс и идва директор от дома и ми каза, ти къси, аз ми казвам инженер, той кала София, те нищо не разбира. Поемаш цялата организационна работа на фирмата, тя дойдох в София, поех тази организация и ще ги гледам. Представителство Цюрих. Седи един, кола, апартамент, децата на гимназия. Жена му знае всички намаления в магазините, защото като отида в Швейцария, тя ми казва, защо идва сега, следваща седмица с намаленията. Тя там може да се да ги чакам. Отивам в Хелсинки, отивам в Копенхаген, отивам в Берлин, отивам в Франкфурт. И представете си какво правя, правя фирми. Видях фирмата. Как работят в Лондон и по същия начин, както сега се регистрират фирми, започнах да правя тези фирми по света и съответно направих 18 фирми от Нью-Йорк до Токио. И на всяка една кланахте, защото там не мога да се ожениш само за себе си, т.е. те нямат EOD или EAD. Това трябва да викат Joint Venture, т.е. още един и аз съм един от Балкан турист и правих на тези фирми. И стана великата Балкан. И започнах да видя много самолети, много пари. 27 самолета в седмица пълни. И след като престанаха някакви революции, говореше нещо в парламента, ала-ала, не беше да изберат туристите. Стана председател на комитета по туризъм. Председател на комитета по туризъм, влизам вътре, пантолон ми се скъсал. Казвам, кажете, че съм зет. Аз имам такива китове в хотелите с игли и конци. Сгорих сигашите, обаче не мога да влезна един важен човек. Вика, види, притърнал да бъде и покажа. И си шия пантълна, той как може да се вижда. Тогава както при официално лице. Но тогава, да ви върна на моите учители, видях, че отивам в Министерския съвет, ние присъдки стояхме на втората банка, пред министрите. Аз се сказах последната царя, термините се последно. И и виждам, че Министерството на финансите е много важно. Без пари няма финанси, не може да се развива страна. Само че като говоря с министър на образование, той вика, виж какво, остави финансите, ако ние нямаме образование, имаме държавни хора. Говоря на културата, без култура, каквите пари. Говоря с здравеопазването, ако не сте здрави, ако не сте инвестирани. И аз се върнах по 30-те години. Гледах на тези хора седат с шкербетата на там нагоре надолу. Съгласна. В същото време се обажда директор на Лондон на Краси Станев и казва, слушай какво, има 4 французи, нямат визи. Обади се на Пичино, който е консулската служба в Министерство на външните работи, да ги пуснат утре. А ние играем футбол с тези момчета, които са от гранична полиция, дали си полиция с всички сме. Такава сила отношение, спортно, за да може да носи големите глави. И няма
никакъв проблем с визите, обаче викам шефа на юридическата служба и викам, виж какво ме е френ. Визите са вредни за туризма. Значи, ако искаш любимата ти баба да не ти дойде на гости, направи една виза от 100 евра и тя няма да влезе. Махаме всички визи, за да могат гражданите на Европейския съюз да влизат в страната свободно. И ги допуснахме, тогава издадахме едно постановление на Министерския съвет, което бяха освободени от визи всички граждани на Европа. Това е далеч преди Европейския съюз, всички граждани на ЕФТА да влизат без визи. Получих подарък ловер от клиентите. Но започнах да гледам системата на туризма, която доста плачеше. И тогава направихме закона за туризма, в който като инженер степенувахме нещата. Хотелиери, ресторантьори, туроператори, туристически агенти. Това са това е градакът на туризма. Вие можете екскурзоводи, планински водачи, ски учители, но гръбнака е тези четири неща. След което минава време, различни неща правиме, туризма, които приколоши. Стигна до днешното време за дигиталната трансформация. Я се сещам, че 75-та година практически ние имахме един проблем по морето. Като идваха туристите, те идват в хотел Феникс и се хранят в ресторанта на хотел Феникс. Ако дойдат в хотел Лагос, те се хранят в ресторанта на хотел Лагос. И когато туристи от ресторан Феникс се срещнат с туристи от ресторан Лагос, да ви казват, как беше при ваш шницел? Сон. А как бяха шницелите, като работи в ресторанта? Как се прави шницели? Взимате един леген, пълната гостопа вода, от него слагате една оцинкована кофа, която е тежка, и започвате да пържите кълцени шницели. И ги слагате от 2 часа до 6 часа. И за туриста, отваря менюто, и там пише шницел по виенски, шницел по милански, Синцел по Кантолич, Антуанета, какъв истин? По Виенски. Взимате лаков от един шницел, слагате грах и ориз, по Виенски. Другия, шницел по Милански. Взимате макарони с манджа, слагате и бъркате в кофата, слагате един шницел. И на втория ден, пак гледате менюто и пак избирате. И вика ти какво яде? Аз по Милански. Ти какво? Аз балкантурист. Балкантурист е с праскови и пържен филик. Това си чудо. Шницел от една и съща кофа. Още сложи като гърлисто, бе няма лично значение. Но се оплакваха един друг, че видите ли тежни си били по-добри, другите по-лоши. И тогава разгледахме едни талони, на които пише балкантурист, и с тези талони може да се храните във всички ресторанти. Значи, вие сте в щата, давате талон балкантурист, и на всяка лекар беше вулкан, преди слушате етала. И представете сега при дигиталната трансформация се появяват някакви валути. И съвсем нормално е, нали, седейки така, мислики да кажем, чакай ние в туризма, трябва да започнем да приемем криптовалути. Тъй като днешна дата са 2740. И днес така как ще ги приемем? Като започна да говоря с колегите, никой не иска да приема криптовалута, защото тя е непрекъсно се мини, ако гледате някъде в 3D и ги виждате как те се движат на всяка нагоре надолу. И аз започвам да мисля, защото се срещам с хора, които имат криптовалути. Те ще познаете това, че очите им са тук сини, защото те непрекъсно чакат един компютър и тък му забогатеят с 50 евра и загубят 51 и така цяла нощ. Купуват, продават и ако го питаш, искаш ли едно кафе да пиеш с тези 10 000 кутори? Не. Нито кафе, нито вино, нито хотел, нито чай. Отивам при моите колеги хотелиери и гледам как си празен. Няма никой. Стоят обаткотени на прозореца, гледат, вижте няма. Няма руснаци, няма германци. Нашия голям проблем на България в момента е, че представете си, Boeing 737 Max бил на земята. Това не е проблем. Това не е проблем на Турция, това не е проблем на Гърция, това не е проблем на другите, защото те са така. Не е проблем на Boeing. И му казвам, ти готов ли си да вземеш криптовалута? Той казва, не. Не, нищо не разбира. Ти ми кажи, да взема или не взема, не мога. И тогава
Говоря с хора като вас, от университети по света, има много българи, които работят в Лондон, в Ротердам. Но казвам, може ли да създадем нещо, което ще го лицираме в Исландия, като там данъци са по-ниски, което да има една фигура на амбасадър, на някакъв посредник, на който аз имам доверие, че продам моята криптовалута, аз ще получа срещу нея 7 дни на Малдивите, или Висенота. И този, който е с хотела, да ми вярва, че аз ще му платя, независимо от какъв аз ще му платя, независимо от какъв, той ще си получи парите в неговата банкова сметка. Започваме да мислим по тази схема. И след това се върнах на това, което наричаме система. Както в историята, както в физкултурата, така и в туризма. Ние сме стъпили на тези хотелиери, ресторантьори, туроператори, туристически агенции. И казвам, ние можем да създадем, като това Талон Балкан турист, някакъв токен, или който да е наш, ние ще си го скупаваме, никакъв проблем. И да го пуснем, примерно, в Константин и Елена. И там, вие с вашия токен, отивате, слагате ръката на стената, вратата се отваря, като се отвори вътре, ви се отваря шкафчето, не помните никакъв номер, защото това е шкафчето за спак комплекса. Плащате навсякъде, минавате от зона в зона, защото нямате никакъв проблем. Но, от тук нататък, вие можете да качите в такси, може да влезете в магазин, може да ползвате за болекар, може да ползвате всеки ресторан, който приема моите тока. И това мога да го направя, без никакъв проблем. Какво печелим тогава? Значи, ние имаме един проблем такъв. Всеки журналист, който ме пита, господин Драганов, пише да цените това лято, той пита за цената на хотел, той не пита за цената на такси или цената на виенски шницел. Той се интересува от хотела и те очакват намаляване на цената на хотела. Туристът като дойде в хотела обаче, вече обран от туроператорите, които му правят екскурзии от рода на ханска шатра, царско село, българска сватба или все едно какво. Може да ползва най-различни спортни съоръжения. У нас като хотелиери печелим. Но ако имам тази грива с този токен, ще се знае, че аз докарвам този турист, тя ще мога да има една стотика от таксиметровия шофьор, от всеки друг. Какво ще получи той? Той ще получи смарт контракт. Тоест, на база на блокчейна, с който вие сте добре запознати, ще може да знам точно в колко часа, в колко секунди, в колко минути, каква е транзакцията и всичко ще бъде абсолютно точно. И аз ще спечела, и те ще спечела, защото аз ако имам пари, ще бъда повече туристи, това ще имам. Това означава, че има повече клиенти за таксите, за магазините, за всеки. Така че в момента работя по тази организация и управление на интелигентните екосистеми в туризма. Като под екосистема развирам екосистема, говорим от екологична гледна точка, в България има 12 екосистеми и ние общо взето ги изследваме. От една точка на това, че ние не можем без нито една. Ние не можем нито без въздуха, нито без водата, нито без горите, не можем без, ако щете, дори алпийската структура в Тири, която е една от екосистемите, 12. Всичко е важно. И в туризма ние не можем без туроператори, не можем без хотели. Всеки един от елементите по зачеркване, цялата ни система рухва. И така е в финансите, така е в здравеопазването, така е в историята. Ако вие махнете артичността, на вашите ми липсва връзката между праисторията и съвременната история. Така че от една страна работим в подобряването на всяка една от системите вътре. Днес видях, че имате много интересни лекции, включително и по отношение на роботизацията, което ние трябва да го вкараме в нашия бизнес. Разбира се, без да зачерпваме човека, защото нашия проблем в момента е, че ако погледнете кривата на технологиите, тя върви надолу, нагоре, силно нагоре, кривата на знанията е малко по-надолу, изоставаща, и ние имаме една празнина или гет, между едната и другата, не познаваме технологиите. В момента мога да купа модела за всякаква система, включително за това, което ви казвам, смарт комплекс, смарт вилидж, смарт фарм, всичко се продава. Преди 2 седмици бях с бившия министър на иновациите на Корея, той беше тук, господин Чонг, заедно с господин Парк, който е директор на един университет с 11 000 студенти и той е директор на института за комуникации
отношение на интелигенция и технологии, те правят много неща в света, и в Южна Америка, и в Африка, на някои дестинации от този род. Те правят така наречени кемс на Обединените нации, ги правят смарт. Така че ние можем да купим такава система. Но ние имаме тази липса на връзка между познаването на науката, на технологията, как стигне до момента и това, което, което те имат като развитие. И това ще стане като постанда. И за това е много важно и вашето присъствие днес и вашия интерес към технологиите и това, вие непрекъснато да бъдете в час какво се случва с тези технологии, защото те идват и в същото време да бъдете готови за дигиталната трансформация, която чука на вратата, която никой не може да заобиколи. И става въпрос за много пари, които са свободни от хора, които не знаят как да ги харчат. И вашата работа ще бъде да ви помогнете те да ги харчат по-добре. Благодаря ви.